Става въпрос за член 22-24 от закона за ДДС. Познат. Значи българска фирма прави услуга на фирма в Англия, например. И по този повод, на основание член 22-24, тя е регистрирана тук, но ние не внасяме ДДС. Освободена е сделката. Въпросът е, заедно с декларацията за ДДС се подава и ВИЕС декларация. Въпросът ми е следния. Аз обратна връзка нямам. Какво са направили, например, в Англия, дали са си внесли ДДС-то или не. И напоследък много от тези фирми, става въпрос за фармацевтични фирми, имат регистрирани представителства в България. И вместо да да избегнем този начин да не внасяме ние тук ДДС-то, защото по закон те са задължени да го внасят, те използват да плащат не чрез по този начин, нали, отвън, а използват да плащат от представителствата на основание граждански договори. И вие разбирате, че когато сумата е по-голяма, защото обикновено един човек получава сумата, работи цял колектив. Този граждански договор веднага, нали, на основание на него трябва лицето или фирмата по-точно да се регистрира по ДДС. А те не искат да превеждат допълнително ДДС-то. Имат ли някакво юридическо основание? Вие сте юрист. Значи въпросът, който ми задавахте, се изобщо не е чак толкова прост. Но ако фирмата е английска, както вие ми казахте... Не, фирмата си е българска. Как? Не, другата фирма си е английска. Да. Така. Но основание 22. Ако фирмата е английска, и в двата случая трябва да се регистрирате по ДДС. Ние сме регистрирани, разбира се. В един случай на основание член 97А. Да. Нали? Е, не сме минали 50 хиляди, затова не сме регистрирани на още много. Член 97А няма оборот. Да, няма оборот. Да. Когато услугата е с място на изпълнение в Англия, няма оборот. Трябва да се регистрирате преди да извършите услугата. Ние сме се регистрирали, по ДДС. Да. Окей. Okay. А въпросът, дали трябва ДДС да се самоначисли в Англия или трябва да се начисли в България, зависи от това дали така нареченото търговско представителство всъщност представлява постоянен обект по смисъл на ДДС или дали този постоянен обект участва в доставката.